Reggae. Браво, момчета! Добре, започнахте да приготвяте музиката тази вечер. Съм малко ще намина да видя какво правите. В момента чета ревюта на Pro Evolution Soccer 4, Roller Coaster Tycoon 3, Man of Valor и какво ли още не. Благодарим още веднъж на нашия зрител, който ни зарадва тази вечер с архивни проявена Gamers Workshop. Това е забавлението ми тази вечер по време на рекламите. Вие гледате Next TV в ефира на Box TV. Не забравяйте да ни потърсите бързо в социалните мрежи. Подготвили сме толкова много награди за вас. Вземете си ги. А сега искам да поканя едно страхотно момиче. Мечтая за нея от доста време насам. Добре, че изкара ново видео. Маги Джанаварова, заповядай! Ех, че си хубава! Здравей! Ти много, Роро. Ще те цункам теб обаче. Остана пък да не ме цункаш, нали? Мене. Какво става, бе, Маги? Как се чувстваш? Всичко наред ли? Чувствам се как прекрасно. Как върви живота? Добре. Добре върви. Динамично. Нещата, да. Добре, работя и това е за мен най-важното. Важното е да не правя нещата, които на мен ми харесват и да се чувствам добре в това, което правя. Доста си заета напоследък, бих могъл да кажа. От името на всички хора, които харесват българската музика, ти благодаря за новото видео. Страхотно. Благодаря. Обаче ние ще започнем отзад напред. Добре. Какво става с тебе през последните години? И всъщност да разкажем на зрителите, които случайно не те познат, тъй като имаме огромна аудитория от геймери. Кога започна твоя... Кога беше твоя звезден миг? Моя звезден миг беше, може би, така пика, в който хората разбраха за мен. Беше едно реалити предаване. Може би мога да кажа името, разбира защото... Разбира се, ние сме индипендент. Не, то така или иначе вече не съществува. Music Idol. И жалко, това беше нещо... че не съществува, между другото. За мен също е жалко, да, защото това е много хубав спомен. И нещо, което все още ме кара да настръхвам, когато гледам други хора в реалити предавания. А до къде стигна там? Има ли нещо в YouTube твое от Music Idol? Ами аз го спечелих. Ау! Най-големия гаф на годината! Ау! Аз съм забравил, че Маги Джанаварова спечели Music Idol! Честито! Аз ти казах, аз съм много изветрял, имам да наваксам много по отношение на българската музика, сигурно се изчерви. Това е може би най-големият ми професионален гаф до момента през всички тези години. Няма никакъв проблем за мен. Това беше от много отдавна, нали? Кажи ми. Ма много беше отдавна, преди колко време? Не се притеснявай. И преди 5 години беше. 5 години? Повече даже. Почти 6. Стигна до финала, да. След Music Idol започна и вече твоята кариера. Да, след Music Idol направихме с моите бивши продуценти албум, клипове и така. Имам си едно албумче, което мисля, че беше страхотно. То не беше. То си е страхотно. Все още го има. Сега ще имаме кадри има. От стари твои неща. Изровихме от архивите. Парчето да. С Миро. Това ли е първото видео? Това не е първото. Това е второто видео. Първото видео е към песента Трябва да знам. Всъщност тази песен изпях на финала на Music Idol. Така. И беше предназначена за този, който спечели. И Миро се включи и станаха добре нещата. Поддържате да, ли още Миро връзка с Миро? Чувате ли се от време на време? Да, чуваме се от време на време. В прекрасни взаимоотношения сме. Живот и здраве, отново ще съберете някакво. Живот и здраве, да. Напълно нали? Възможно е. На мен ми е изключително приятно да пея с него, защото той е много, много добър изпълнител за мен. Супер. Маги, миналата година беше супер силна. За теб един от най-излъчваните хитове в ефира на Box TV, разбира се, и не само, още навсякъде звучеш това парче по радиостанции, по телевизии и така нататък. Една минута с Боло. Да. Да, много хубави неща ми се случиха и миналата година, както и по-миналата с 100 кила. Аз много харесвам Боло и като цяло съм също. Си... Не знам, може би мечтала е малко такова пресилено, но винаги съм искала да направя парче с него. И в момента, в който направихме парчето с Васко Иванов, Декстър, както повечето хора го познават, той каза, бе, на това парче ще му отива един много готин тежък рапър. Wow. И понеже вече бях направила нещо с 100 кила, реших да пробвам и с още един, който също ми е много любим. И смятам, че са много различни двамата и като стилово, според мен, са различни.
И така, покани го. Вие сте спомените от този, да, от точно този период около създаването на парчето. Ами много хубави емоции. Това може би е първото парче, което... Извинявам се. Което ме накара да се почувствам малко по... малко по себе си. В свои води, защото аз написах парчето. И намерих екип, с който се чувствах прекрасно. Намерих човек, с който ми е много хубаво да работя по отношение на аранжиментите, Васко Иванов. И видеото се получи брутално. Смятам, да, че човека, който направи видеото, беше брутално. Това е Виктор Антонов Рик, който отново направи и сегашното видео. Другото нещо, което много неща съпътства този първи клип за мен. Това беше и момента, в който се запознах с... Не съм се запознала, но по-скоро решихме да работим с Миглена Каканашева Мекс. Тя ми протегна, може би, по някакъв начин ръка с това да започнем да правиме дрехи под моето име. И... Така ли? Да. Аз много неща не знам явно. Абе, Роро. Къде са твоите дрехи? Ами в марката на Миглена Каканашева. Всеки, който иска да си купи нещо от това, което вижда в моите клипове, може да си го купи. То се продава под моето име. Сериозно? Даже в новите артикули, които има в новата песен на Чакам те. Значи, даже ще пристигат маркетинг. С картичка. Даже и картичка? Да. Поздравявам те. Трябва повече артисти да бъдат като теб, да бъдат ориентирани към така добрия онлайн маркетинг. Да, по-скоро е нещо, което винаги съм се мечтала да правя. И другото нещо, което също е много важно да кажа. Другото нещо, за което съм си мечтала да правя и все повече и повече го усъвършенстваме, е да танцувам. Започнахме го от една минута заедно с хореографа Петя Христова. Уникален човек, изключително слънчев, талантлив и всичките момичета от DJ Girls 121. Ние си говорихме с твой екип преди малко, че искат да ги поканят. И аз им казах, с две ръце съм за, защото това са уникално талантливи хора, работещи, развиващи се и то в страхотна... Ти направо ме изреви днес от информация, разбрах, че си спечелила Music Idol, танцуваш, правиш дрехи, невероятно. Как намираш време за всичко? Това не знам. Ами, когато нещо те кара да се чувстваш добре и те зарежда с позитивизъм, времето винаги стига. И така набързо озовахме се в 2015-та. Да. И ти направи много силен старт. Няма да е единственото видео за тази Няма година. Да е обещаваш, нали? Да, обещавам. Малко се позабави. Не обичам да обещавам, малко но да. Малко се позабави, да ти кажа. Аз седях и чаках, мина октомври, ноември. Викам, абе, какво правим, маги? Да, имахме малки премеждия. Да, щях да пусна по принцип парчето, може би, ноември, но се позабавихме малко, имахме малко премеждия с екипа, но се справихме. Много, много яко. Гледаме, между другото, две думички само да кажем за моето радио. Yeah. Няма да пропуснем тази класика и се връщаме на чисто новото видео, което от няколко дни се върти в ефира на Box TV. Няколко думи за този период. Няколко думи са малко. Това беше 100 кила, беше човек, който ми протегна една огромна ръка. Това е човек, който каза с лека ръка, давай ще направя парче заедно. Аз му предложих, той каза супер, много ще се радвам. Това беше момента, в който всички знаем, че аз бях в малък застой. Такъв един, който може би всеки един изпълнител минава през такъв период. Да. Нещо като дупка. Това беше момента, в който аз излязох от тази дупка и тази песен ме накара да се почувствам още по-ценена и още по-истинска. Много хубаво. И да ме мотивира да правя още повече неща. 100 кила е... 100 кила рулс. Супер. Любимец супер, наш голям. Готи. Така, две думи сега за новото видео, което ще видим тук в Next TV. Отново всички дрехи можете да си ги купите. Йее, разбира се. Да, отново сме ги създали заедно с Меги. Беше така малко по-различен стил, решихме да бъдат. Малко по-елегантна, още по-секси. Всъщност не още по-с, никой не съм била толкова секси, където и да било. Ти си супер секси, мен ако ме питаш. Беше малко по-стресиращо за мен, но... Доста си сочна в този клип. Да. Много сочно. Еми, трябваше да бъде нещо по... Супер джуси. Трябваше да бъде нещо по-различно. И отново Петя Христова ме потормози с хореографията. И този път доста по-сериозно поработихме по повод хореографията. Значи си готова вече и за лайф изяви, с балет, танци. Да, аз всъщност това е важно да го кажа. Аз хоря на повечето си участие заедно с DJ Girls 121. Ние сме на повечето места там, подготвяме в момента едно много хубаво шоу заедно с тях. Страхотно. Отново Петя Христова ще е хореограф.
Много готин човек и приятел за мен. Маги, какво ти кажа? Супер си. И Виктор много... Антонов е режисьор, Чочо е оператор. Страхотни хора има около себе си, наистина страхотни. На всичко отгоре има едно 16-годишно момче замесено в песента, което всъщност е основата на тази песен, който ми изпрати инструментала. Яко. Да, казва се Деян Асенов. Ох, мога да си говорим много, но още с оба тия дни да се видим на по кафе, да ми разкажеш още неща, които не знам, аз пък ще ги преразкажа и на зрителите. Нямаме много време. И, имаш ли, играл ли си някога видеоигри? Леле, не съм. PlayStation? А? Никога не съм играла. Лъжиш. Не, не лъжа. Как така никога не си играла? Никога не съм играла. Не си хващала джойпад? Искам да ти кажа, че от съвсем детските ми години, които имаше едни игри много смешни. Супер Марио, Касио и тия работи. Да, това е. Нищо друго не съм играла така. Добре, следващия път ще ти покажем ние как обичаме да играем игри. Е, добре. Гледайте сега специално новото видео на Маги Джанаварова в ефира на Box TV. Предаването е Next TV. Аплодисменти за Маги, успех! Благодарим ти много, че ни беше на гости. Благодаря много, Роро.